Георги, здравей! Поздрави от господари на ефира. Приключи футболното първенство. Славия имаше годишния тази година, 100 години. За съжаление, без титула, но в последния матч, белите направиха нещо рядко срещано у нас, с което заслужихте първия трофей за тази година, нашата най-нова награда, Бялата лястовица. Заповядай! Връчваме ти на теб като вратар, като човекът, който, въпреки че е доста свързан с синия клуб, на практика лиши сините от титлата в последния им домакински матч. Как се чувстваш? Разкажи ни малко повече. Имах голяма заслуга така да отнема титлата на Левски, но все пак аз съм професионалист човек. Състезавам се в Славия. Просто поел съм някакъв ангажимент към собствениците на този отбор и естествено се раздавам на 100% като футболист на Славия. Така съм го правил и за Левски. И още един път съжалявам, че точно аз спрях отбора на Левски да стане шампион. Засилва се Йолов, ето го и удара, спасяване на Георги Петков. Топката да бъде изпратена в наказателното поле. Там се преборва. Кристовал Рамос връща. Георги Петков е просто безупречен в днешния двубой. Топката обаче подаде на силни, може би ще излезе от терена. Не, вместо това удар с глава, какъв пропуск за Левски. Георги Петков е феноменален. Георги Петков ще вземе титлата от ръцете на Левски, ако този матч завърши един на един. С изключителното се игра, ти заслужи приза играч на матча, впоследствие стана играч на кръга. Ние от господарите на ефира смятаме, че всеки един футболист и въобще спортист трябва да защитава честта на своя отбор, независимо какви са обстоятелствата. Затова още веднъж поздравления за достойната ти постъпка, за честната ти игра. Връчваме ти тази бяла лястовица. По ирония на съдбата, тя отива в вратаря на белия клуб Славия. Носиха се слухове преди двобоя, че вашия отбор е стимулиран финансово от Лудогорец за това да играете и да вземете точка или три на Герена. Славия игра за 600 000 лева. Това е известно ли? А наистина ли е това? До мен такова нещо не е стигнало. Ай да е стигнало, няма нищо лошо един отбор да се стимулира, за да може да победи друг отбор. Също така в доста медии излезе информация, че след матча ти си получавал заплахи, включително и заплахи за живота ти. Това така ли е? Значи, по принцип имаше такива неща. Не е нормално определен човек да бъде нападан и заплашван за това, че си е свършил работата на практика. Точно, да, абсолютно. Имахте пререкание с Мариан Христов. Той ли отправи заплахите към теб? С Мариан се познавам и му казах, че не е нормално това неговата постъпка. Да, изнервен е. Точно това му казах, че това е футбол, всичко може да се случи. Аз съм футболист на Славия и единствено мислех този матч за Славия. Ескъпи приятели, както видяхте с първия спортист и по-специално футболист, носител на нашата най-нова награда Бялата лястовица Георги Петков, това е сега от нас за господар на ефира Влади Василев.